Така. 3, 2, 1. Почваме. Добре. Първо, добре дошъл. Добре заверил отново. Хората те познават. Много голяма част и от моята аудитория, така се изразя, те харесва и разбрах, че се е възползвала даже от твоите услуги спрямо моите клипове. Да. Така, днеска не си за климатика тук. Нямаме проблеми с климатика, да кажа. Вече мина почти година. Или наближава година, не съм имал никакви проблеми с климатика. Тук сме, защото Наско ще ни консултира за дограмата за новата къща. И от тук прехвърлям щафетата на тебе ти да разкажеш как се стоят нещата с дограмите. Дограмата е като отоплението и като външната изолация. Още не е за подценяване каква дограма ще се сложи в къщите. Сега тук водим разговори с разни хора. Нещо ефтинко, какво толкова. Обаче няколко са аспектите на дограмата. Първи аспект е топоизолацията. И то не е толкова на дограмата, защото реално дограмата е около 15% от целия отвор. Стъклопакета. Хубавият стъклопакет може да свали топозагубите до примерно. Сега те пишат разни неща, но за нас е интересно ТЮФ лабораторията какво казва. Никога лабораторията ТЮФ не сваля под единица ват на метър квадратен за Келвин топлозагубите. Значи там има един коефициент, който горе-долу като на бетонна стена. И това е много добре. Това е много добре. Но говорим за троен стъклопакет. Това ли е най-оптималното? Според мен е да. Според мен е да. Сега на някои стъклопакети слагат отвътре газ, който нали, понижава още топозагубите и така нататък. Аз не че се съмнявам в това, обаче този газ, ако е под налягане, колко време ще издържи херметичността на този стъклопакет? Нямам идея. И аз нямам идея. Не съм сигурен колко време много ще. А пък цената е доста по-висока. И заради това от практиката ние селектирахме оптималния баланс. Троен стъклопакет, отвътре ка стъкло, в средата бяло стъкло, отвънка 4 сезона стъкло. Ка стъклото е едно стъкло с кадмиево покритие отвътре. Се нанася едно от тънък филм. То се усеща, нали, че като влязат слънчевите лъчи, в едната посока ги пропуска, в другата не ги пропуска, буквално самото стъкло, като го пипнете. Топли. Се нагрява, да. Това е ефект, който не търсиме лятно време, ама нямаме избор. Не може да въртиме стъклопакетите. Да. И то се познава кадмиевото, това кастъклото по... То леко си не е така. Кадмия, нали, по принцип е такъв метал. Леко си не е. Понеже кадмия да. Е токсичен, връзка с това? Не знам дали е токсичен. Токсичен е. Сега... Трябваше го отрежем това. Да, нямам такава информация, но имайте предвид, че последните изследвания от преди 15 години, там когато съм правил защита на дипломната работа, казаха, че производството на хартия също е канцерогенно. То просто вече не съм сигурен, да. Сега, то трябва да се види по какъв начин е токсичен. Дали при поглъщане, при нали, докосване. Нямам представа, но за да го слагат масово кастъклото, това означава, че... Токсичността е доста ниска. Да, или... Експозицията също е доста ниска, би трябвало. Не съм. Това е интересно. Аз, между другото, ще го проуча това нещо. Това е интересно. Ще го изкоментираме, защото аз направих дисертация във връзка с това. Това ще е интересно. Това ще е интересно. Тя жена ми ще каже, защото тя е химик. Добре, не се отклонявам. Извинявам се за прекъсването. Да. Та мисълта ми е, че кадмиевото стъклото спомага за задържане на топлината от радиация. Не просто топлина, от радиация от слънцето. Нали, това е тази топлина, която слънчевите лъчи насред зима на минус 20 градуса, вие като си протегнете ръката и ви нали, слънцето като ви огрява, това е този вид топлина. Той спомага за нали,
задържането на тази топлина. А отвънка обаче ние слагаме така нареченото 4 сезона стъкло. Сега това 4 сезона стъкло съм направил едно много дълго проучване. Никой не може да ми даде конкретни детайли какво точно представлява с някакво пак метално покритие, което отблъсква емисиите на радиацията. То пак няма. То няма какво друго да е. Радиацията на Слънцето. И има лек такъв като огледален ефект, нали, което придава, нали, не се вижда абсолютно в светлата част на деня, не се вижда вътре какво има. Леко огледален оттенък, леко зеленикаво е такова, но за лятото е подходящо, защото държи хлад. Не пуска цялата, нали, това е инфрачервената част. Инфрачервената част, да. На Слънцето. Така, това е едното нещо. Другото нещо е нали, тройният стъклопакет, и то не просто тройният стъклопакет, а тройният стъклопакет с стандартно разстояние между, мисля, че е на 42 мм между стъклата. Тоест, защото има вариант на 32 мм, не е същия ефект. Не е същия ефект, а трябва да има голямо разстояние между стъклата. Тройният стъклопакет, 42 или 44, вече не си спомням точно колко е. Уникално шумоизолиране. Уникално просто. Ако искате тиха стая, сложете си тройният стъклопакет и хубава дограма. Значи, нискоемисионни стъкла, тройният стъклопакет, идваме вече до профила. Профила е съвкупност от две неща. Пластмасата и арматурата вътре. Вътре във всеки един профил на дограмата се слагат едни метални П-образни. На места слагат 1 мм, на места слагат 2 мм. Такива П-лайзени, които се хващат за пластмасата на дограмата, и де-факто това е арматурата на дограмата. Това е тежката част на дограмата. Сега, хубавата дограма, пластмасата е достатъчно плътна да държи тия неща. Ние сме, нали, защото пак водиме разговори с клиенти, ма каква е разликата между скъпата дограма и евтината? И ще ви кажа, като вземете една рамка 3 метра, да кажем, и когато е хубава дограмата, качествена, рамката седи почти права, почти не се огъва. По-евтините дограми, понеже по-мека пластмасата, веднага това се огъва. И това нещо, нали, при други условия, веднага ще рефлектира. Какви са другите условия? Като напече слънцето. Особено ако е цвет на дограмата. Като я напече слънцето и тя почва леко. Тук се измята, там се измята. После, нали, не може да затворите в едната част прозореца. Затваря се само отгоре. Трябва малко да натиснете отдолу. Такива неща се случват основно от некачествена дограма. Живота на пластмасата, нали, също обославя, т.е. на какво ниво е дограмата. Колко тази пластмаса ще издържи. Но то колко живот реално би трябвало да има една дограма? И казва, че 50 години може да издържи. Казва, че 50 години може да издържи. Хубавата дограма. Да, немската дограма. А нещо да кажеш за марките. Кажи някакви марки, които ти препоръчваш и които не препоръчваш, защото тук не сме по телевизията, може да си казваме марки. Ма пак мога да ме осъдат, ако не са съгласни с мене. Кой? Който не е съгласен и гледа видеото. Да, в коментарите ще осъдят. Аз ще кажа моето мнение. От опита, който аз имам, това, което харесвам и това, което не харесвам. Това, което аз в момента съм се спрял и масово монтираме, е Rehal. Rehal, тя вече се води висок клас климатици. Дограма, която нали, тя от това, което аз описам като... Искаш да кажеш съотношение цена-качество е най-оптималното, може. Ами за мен това е, да, за мен е добър. Защото ние това търсим, реално. И разбира се, има по-висок клас, Кьомерлинг, Шуко, не знам си какво, нали. Аз не намирам голяма разлика между профила като профил. Това, което следващото нещо, което прави разлика, е обкова. Т.е. панти, механизми за затваряне. И там вече
има огромно значение. Ние сме слагали с гел, с сигения. Аз много харесвам мако. На Рехаото слагат мако. Много хубав обков. То просто е измислено. Направено е, здраво е. Нали, другите обкови също си вършат работа, но не е като, не е като макото. Просто Рехаото има голям, масивен профил. Той е почти 8 см. Те имат няколко, нали, 3-4 мисля, че са профилите. 8 см. Голямата дограма, когато е... Едно е да имате 5 см профил, друго е 8 см. И тия 8 см оставете камерите вътре. 6 камерна, 5 камерна... Това не е толкова фатално. Аз исках да питам за 5 камерните, примерно. Това, което аз съм чувал, е, че стават много тежки. Не. Самите врати, съжалявам, прозорци. Не съм добре подготвен. Ще трябваше да ви донеса така... Ще го нарисувам и съм сигурен, че не бърка много. Сега ще го обърна. Това е 5 камерна дограма. Това разстояние горе-долу, даже аз съм го направил, е 5 см. Камерите са точно долу, по 2 мм са. Кой ще ме убеди, че тази камера няма топлобмен, тази стена с тази няма топлобмен? Искаш да кажеш, самите стъкла са прекалено близки? Не, ето тук се слага стъклопакета. А това са камери, кухини в дограмата, в самата дограма. Това е срез, разрез е това на напречен разрез на дограмата. И де-факто само в средата е прекалено голямо. Това е, тук е стъклопакета. Тук е кухинка, ама тя е, виж, 2 мм. Нали, това е слято. Това е 2 мм. Това е 2 мм, 2 мм. И какво са 5 или 6 камери? Нищожна е разликата. Опира според мене, аз лично съветвам да слагате повече камери, не заради топлоизолационните свойства на дограмата, заради масивността и здравината. Голямата дограма ляга по-стабилно, държи по-здраво, особено сега тройниците, ако пакетите тежат страшно много, мисля, че са 35 или колко килограма на квадратен метър са. Един тройниците, ако пакет. И тя има нещо нужда да го държи това, не само пантите, то трябва целя да залепи. После, като имате 8 см дограма, тя не ляга само на външната изолация и на вътрешната. Тя има, т.е. на крилото. Отвътре също има на места точки, в които уплътнява. И те се накачуват неща. И вие получавате една тиха дограма, една дограма, която затваря инфилтрацията и съответно не пуска студа или жегът. Ясно. Това е, което се получава. А дограма, която примерно не би препоръчал в никакъв случай, понеже при предварителния разговор, когато се бяхме почули по телефона, аз ти казах, че, нали, че ще търся и други фирми, нали, от които реално ще потърся оферта да ми препоръчат нещо и така нататък. И ти ми каза, че искаш да, след като аз получа офертите, понеже си имал такъв случай, и някой е дал на 5000 лева, 500 лева по-ниска цена, да, но качеството в дограмата не отговаря ли на половина. Ими не е честно, да. Не са съпоставими. Да. Примерно да кажеш дограма, от която ти не би препоръчал, да речем. Или не искаш да влезеш в такива... Не, аз ще кажа... Хората искат точно това, да. Разбираш ли? Хората искат да кажат, а ти кола или не пи пепси или обратно. Да, ще кажа какво мисля по въпроса. Първо, за всеки влак си има пътници. Тоест, ако правите една стопанска постройка или някакво складче или гаражче, не пречи да сложите евтина дограма. Да се сложи, нали, от българската дограма Profilink, от VivaPlast, от KMG. Те не са лоши дограмите, просто са по-нисък клас, по-друга материал. Понеже е по-евтина, вътре се слага друга арматура. Понеже е по-евтина и хората очакват да е евтина, друг купков по-евтин. И то веднага качеството на цялото нещо пада. Това не значи, че тази дограма няма да издържи 10 години без да има проблеми. То, като при климатиците, и дограмата зависи от това как е монтирана. Ако е сложена както трябва, мисля, че няма да има... И се обслужване, защото аз имам клиенти, които чупат панта, нали, на едно и също място 3 пъти. И аз се сменям. Защо я чупят? Защото първия път, като го висне по някаква причина, те не ми се обаждат, ами го джаскат прозореца. На третия път тя вече е счупена, защото... Нали. Така че ниския клас дограми, те
нямат това, за което преди малко говорихме. Имат по-нисък, по-висок коефициент на топопреминаване, на топозагуби всъщност, на увисват повече. Тоест всичката дограма увисва. Всички, абсолютно всички дограми увисват и имат нужда там от топкова да се попритягат и да се настройват. Но да кажем, че хубавия клас дограма, стегнатия, защото имате на... Когато се слага стъклопакета в крилото, има и ни стъклодържачи, които го държат. Еми аз, ако мога свободно е така да ги движа тия неща, това означава, че тия стъклодържачи нищо не държат. То си минава в въздух. Да. Хубавата дограма, това нещо, много трудно ще го направите. Не е невъзможно, но много трудно ще се задвижи стъклодържача по... Ако е херметически, би трябвало... То не е баш херметически. Херметическото е в самия... Херметичността е... Да има никаква допир с рамката, нали така? Той стъклопакет е на едни подложки се слага в рамката. Подложки, пластмасови подложки. Не виси на стъклодържачите. Аз малко не знам сега кое точно се каза стъклодържач. Стъклодържачите е една... Имам, ако има ПВЦ, стар стъклопакет имам такъв, който да, си добре, взима, може да го коментираме. Да, нали? Да. Не е с рамка. Ти някакви въпроси да не подсетиш? За аз, така, много ли е важно за первазите? Первази, рамки и така нататък, защото ми казаха, че било много важно. И като изобщо като екстри, какво може да си поръчаме към един към прозорец, примерно да кажем. Като екстри. Важното нещо е... Което ще подобри енергийната ефективност. Нищо. Еми, первази и козирки, как ще подобри енергийната ефективност? Не, като цяло. Не, той... Комфорт. Ако се получи конденс... Ако се получи конденс... Къде? Ми не знам, някъде. Всички са проблема, ще бъде вътре основно. Всички да, се оплакват, Саша... че се получава конденс да. Някой път. Еми, що не проветряват? Добре, само да свършим с козирките и первазите. Да. Така, козирка е важно да се сложи отгоре, ако прозорец е на такава подветрена стреха. Нали? И стрехата е малка, т.е. ще вали дъжд. И отгоре къщата няма, нали, както са блоковете. Нали, хубаво е да има отпред някаква козирка, която да отдели профила, защото, нали, там слагаме пяна, ако не се подмаже, то и дори да се подмаже, е възможно, нали, капилярно да влезе вода. И заради това отгоре слагаме едни козирки, които излизат напред, примерно да кажем. Зависи. Там, на място се преценява това нещо, може 15, може 20 см. Отдолу козирката, това е пожелание на клиента, то е завършък. Или може козирка да се сложи, или не слагаме нищо, вие си лепите полочки. Същото нещо и отвътре. Отвътре се слага пластмасов перваз. Да. Той също е опция. Или се слагат отвътре пластмасов перваз, за да си сложите там китки или нещо, да си ползвате това, не? Или си лепите полочки. Това са екстри, не подобряват... Да, екстра, но реално ако се получи конденс, защо се получава конденс? Много начин, всякъде по форумите, където да. Съм чел, всички хора говорят за конденс и говорят за тези вътрешни первази, което ако се пусне една отечка, нали, ще си го забържиш по перваза, защото ако си просто си го обърнал с гипс картон и ти се навлажни гипс картона, да, той стане така, на... Така е, съгласен съм. Ювка. Така е, това е предимството, но може да не е перваз, може да са плочки. Може да си залепите плочки. Да. Сега конденс, физиката казва, че се получава при атмосферно налягане, при температура между 13 и 17 градуса, това е така наречената точка на русата. Тоест, ако в една стая седат двама човека насред зима и дишат, тогава, нали, влъжността се увеличава. Ние се потиме и дишаме, ние не ги виждаме тия неща, ама те са да. В... Когато е лято, относителната влажност във въздуха, то пак е висока влажността, обаче топлия въздух поема, абсорбира повече влага. Може да поеме много влага, за разлика от студения. И сега, ако имаме студен обект, какъвто е стъклопакет, и достатъчно количество влага във въздуха, ще се получи това, за което ти казваш. Проблема не е нехерметизираността на дограмата, проблема е понякога просто, че хората не проветряват.
старите дограми, дървените, се смятаха с процент инфилтрация. Тоест, беше ясно, че през тях минава въздух. Този въздух е толкова, че да не се получава конденс. Сега новите дограми, те затварят много плътно. Ма толкова плътно, че тая влага няма откъде да излезе. И хората не проветряват, защото смятат, че като отворят за 10 минути прозореца, ще се охлади стаята. Та няма да се охлади, защото всичките мебели са темперирани, всички стени и тавани, всичко е темперирано, нищо няма да се охлади. А ако хората проветряват 3-4 пъти на ден за по 10 минути, гарантирам, че няма да има влага в помещението. Някои хора не отварят с дни и няма как да стане. То мирише на влага вътре в къщата, като вляза. Така че това е проблема с влагата. Сега на новите дограми правят специални отвори в дограмата, за да може да инфилтрира, нали, от стаята навън малки дупчици, за да може да се освобождава налягането и да има някакъв въздухообмен. Кому е нужно това нещо? Отваряме, нали, влагата излиза, хомогенизира се с там въздуха, затваряме, всичко е наред, няма проблем. Добре. Ами, аз честно казано не се сещам за нещо допълнително. Може би в процеса на вземане на размери, ние сега ще вземем размери, нали? Ще вземем, да. Ще вземем размери и може би ще го скоментираме директно на място. Аз предлагам направо на обекта да продължи клипа. Добре. Добре.